Ние трябва на време да бъдем на училище, да не кажат, те циганите спят и са мързеливи. Само това ни искам. Ние сме си цигани и сме горди за това, че сме такива. Аз съм чул, че българите мразят циганите, но когато се запознах с Боби, видях, защото това не е верно и не е така. Преди да се запозная с Йордан, съм чула, че циганите са лоши, че са мръсни, че крадат, че лъжат. Но когато се запознах с него, разбрах, че това не е така и няма нищо общо с това, което са казали. Йордан миналата година беше горе-долу среден ученик, среден успех. Тази година вече има и много добри оценки. Борис отличен ученик. Приятелството им влияе добре. Тази година станахме истински приятели. Това се случи, когато играехме в футбол и аз бях вратар. И Йордан ми вкара един гол. Значи аз кога вкарах гола на Боби, той доста се е ядосал и излезнал напред. И после той ни е вкарал 3 гола. И така и победил. Добре и за децата от ромски произход, добре и за нас. И когато по-добре се познават едните и другите деца, когато има приятелски взаимоотношения между тях. Значи имам в училище и ромски приятели. Също си излизаме с тях и с Борис и с други. Ходиме си. По някой път играем заедно баскет. На мен ми е хубаво да уча с български деца, защото научавам други поведения. Значи аз живея в квартал Нов път и затова, когато сме с Боби, си играеме повече в училище, защото в Махлата няма превоз към града много често. Преди да отпочнем дейностите по десегрегационната програма, ние направихме проучване на 100 единици ромски семейства в сегрегирания ромски квартал на град Видин Нов път. Констатирахме, че с годините на промените образователният статус на ромската общност, на младите хора, е станал все по-нисък и по-нисък. Бабите и дядовците на сегашните ученици са по-грамотни от родителите на учениците, което е един парадокс. Моето семейство се състои аз, сестра ми, майка ми, баща ми, баба ми и дедо ми. Баба ми, дедо ми, майка ми и баща ми работят на пазара, продават. Аз учих в квартала до 8 клас, затова искам моите деца да учат повече, да завършат и средно и с автобуса. Децата, по-удобно им да ходят всеки ден на училище, прибират се с тях и така сме по-спокойни.
Аз живея в една къща с моят баща, майка, брат и аз. Като завърши 12. Баща ми работи като журналист, майка ми е менеджер на застрахователна компания, брат ми е ученик в 10-ти клас. Винаги съм ви казвала на вас двамата, че хората са добри или лоши. Няма значение кой какъв етнос има по произход, няма значение кой каква религия изповядва и няма значение образован ли или не образован. Нямат никаква разлика от нас. Както и между нас, българите, нали, има хора и добри и лоши, така и между тях. Също са добри работници, но вината е най-голямата на държавата, защото не им създава условия и за образованите, и за необразованите. В училището в квартал Нов път децата са обречени на изолация. Там се раждат, там получават някакво образование, там се отказват от това да учат и там остават като безработни. Няма как да текат процеси на опознаване, ако ромите живеят в ромски квартал и ромските деца учат в ромско училище. Събирането на ромите в едно училище е абсурдно. Българската държава е приела политика на десегрегация на ромското образование още с рамковата програма за равноправно интегриране на ромите в българското общество през 1999 година. За съжаление обаче дълги години тази програма остана само един къс хартия и поради бездействието на властите, както на централно, така и на местно равнище, десегрегацията на ромското образование остана дело изцяло на неправителствените организации. Програмата не е само транспортиране на децата от квартал Нов път до всички училища на град Видин. Програмата е обогатена с изключително много дейности. И в тези наши извънкласни форми участват не само ромски деца, но и неромски деца. Ние сме просто една жива връзка между ученици, учители и родители. Те, ако не работят в синхрон, не може да се говори за реален образователен процес. Първо, детството е естествена територия на толерантността. Колкото по-рано се прекрачат предразсъдъците или по-скоро се прекрачат границите в отношението между различните етноси и малцинства, толкова по-малко после трубат предразсъдъци. Мен трудният ми предмет е български и другите, защото е трудно. Ромските деца от моя клас говорят много добре български език и смятам, че нивото на успеваемост не е много различно от това на българските деца. Харесва ми да уча в един клас с ромски деца, защото не виждам голяма разлика, а и научаваме по нещо друго за тях. Преди време в училището са обучавали едно, две или няколко деца от ромски происход, които най-често са се опитвали да крият своят происход и да се предпазват от това да покажат се от ромски етност. Сега нещата са обърнати. Децата, които идват от ромския квартал, идват с жълти автобус, те идват с ясното съзнание,